Още от съвсем малка Мария Георгиева знае, че иска да бъде зъболекар и преследва тази своя мечта, докато не я реализира. В 6-ти клас бях вече категорична, че искам да бъда зъболекар. И още тогава си го пожелах, беше си ми мечта, която вече, нали, е реализирана. Макар че имала предложения за работа в София и чужбина, тя избира да се върне в родния Пазарджик. Много обичам града, винаги съм си мечтала да се върна тук, да работя тук, да живея тук, да създам семейство, поколение и успешна кариера. 29-годишната пазарджиклийка е стоматолог от 3 години, а любимите й посетители са децата. И никога на първо посещение не слагам детето на стола, никога не започвам работа веднага с него, а първо ги каня тук, настанявам ги в моя кът за пациенти, запознаваме се, те ми разказват за тях, какво обичат да правят. Но Мария е не само дентален специалист. След като приключи работа, тя влиза в друго амплуа. Заменя бялата престилка с черен спортен екип. Това е втория дом за мене. От много малка, още началото на гимназията, може би бях 14-15 годишна, когато се запалих, или по-точно баща ми ме запали, защото той също е и в момента действащ културист. Успехите за нея идват от Балканско първенство в Сърбия. За щастие на всички се прибрах със сребро в категорията бикини фитнес до 160 см. Пример за това, че няма невъзможни мечти, както и несъвместими професии, е самата Мария. Колкото и трудно и невъзможно да ми се вижда това, за което мечтаете или тази цел, която сте си поставили, важното е никога да не спирате. Пазарджиклийката продължава да се развива и в кариерата, и в спорта, и да гледа с усмивка към следващите предизвикателства.